Сега вече 8:57, рязко сменяме тематиката в нашето предаване, защото 23 годишна перничанка спечели титлата Мис Силикон 2015. Конкурсът се проведе в нощен клуб Бедрум в курорта Слънчев бряг пред стотици зрители. Естествено, претендентките за титлата край морето тази година пък бяха 10. Да видим. Никой от 10-те претендентки за титлата Мис Силикон тази година не се осмели да свали горнището на банския си, каквато изненада сътвори предходна носителка на короната. Но пък 10-те красавици предизвикаха фурор сред присъстващите. Участничките в естетичната надпревара тази година бяха от градовете София, Стара Загора, Русе, Перник, Враца и Видин. А носителка на титлата Мис Силикон 2015 стана Габриела Попова от Перник. 23-годишната носителка на приза призна, че се надява това да даде нова светлина в бъдещето й. Преди 2 години станах Best Erotic на България и това е втория конкурс, на който се явявам. Развълнувана съм, не го очаквах. Конкуренцията беше голяма, всички момичета бяха много красиви. Радвам се! Водеща на конкурса пък бе носителката на титлата Мис Силикон 2009 Катрин Вачева. Тя и организаторите на конкурса бяха единодушни в най-мотивиращото ги за провеждането му – благотворителна кауза. Това е кауза, която подкрепя хора, които наистина се нуждаят от пластични и от естетични корекции. Според мен това трябва да бъде най-мотивиращото за тях. Иначе ние много отдавна не сме конкурс просто за силикон. Заради това правиме и нашите каузи и заради това се стараем да правиме конкурс на по-високо ниво. Очарователната Мартина Юрукова от Стара Загора спечели ваучер на стойност от 2000 евро в клиниката на пластичния хирург доктор Зията Алчерики, която обаче ще дари за благотворителност. Всяко едно момиче от останалите 9 участнички също ще дари своята премия за благотворителност. Защото кампанията "Аз съм красива" изцяло се е заела да подкрепя жени, които са жертва на тежки инциденти или заболявания и имат нужда от пластична операция, но нямат средства за такава.